О, здрасти. Тук нещо чух, че даваш пари на заем. Да? Трябват ми 600-700 на брат. Съм закъсал. Кога ще ги върнеш? До една седмица. Сигурен ли си? Да. $300 за другите ще уреди при едно друго момче. Добре, брат. Чакам те другата седмица. Мерси. Айде. Какво става, брат? Ето тук е момчето, където трябва да ти дам парите. Много хубаво тук, бе, брат. Пак ти какво мислиш? Само не викай. Колко пари? 400 лева ще. Ето 410. До колко време ще ги върнеш? Една седмица. Сигурен ли си? Да. Ако не ги върне, брат, ще имаш проблем. Хубаво, бе. Аре сега взимайте по една чаша и седете. Седете. Аз давам само на сериозни хора. Да, бе, брат, аз съм сериозен. О, какво става, сестро? Много здрасти. Има най-за теб. Каква е? Готова ли си? Да. Имам си пари, угаждам си. Имам си пари, угаждам си. Имам Ало? Ало? Абе, Иляне, какво стана Соня, бе, брат? Не отделя го знам, нещо само му звънна, защото той на мен не ми е върнал пари. Абе, няма направо ела дома. Добре, айде след малко ще дойда. Айде, брат. Я седи, брат. Какво става, брат? Една седмица то ще стане повече време, даже аз ти казвам, той е много несериозен, брат. Нали ми каза, че е сериозно момче? Той мен ми изгледа, той на мен не ми е дал пари. Направо му звънкай, да идва. Чекай да видя. Аз ти казвам, брат, звънкай. Ало, Къде си, бе? не тук седим, брат. Абе, кога ще върнеш парите? Нали се разбрахме нещо с тебе, бе? Брат, още малко, ако може. Колко още малко, айде да се разберем. Къде да идвам? Тук, в това момче, къде ти даде парите. Айде, хайде. Айде, по-бързо. Бе, оня 15 минути вече го чекаме, бе, какво направи, бе? Дай го звън, да му звъннем ли пак? Не му звъни. Аз отивам до тоалетната, чакай. Добре. Какво направи това, бе? Какво става, брат?
Ево тук сега се разберем. Нещо Това ще проблем има. вземеш парите. Нямам пари, брат. Всичките няма откъде ги върна. Нали каза тази седмица, поне направи 700 лева. Пари, яде не. Ай, виж. Всеки да съм сам да се взимаш, не си почерпиш. Абе, ти какво да Ало? Ало, Казвай. здрасти, брат. Здрасти. Абе, да ти кажам, че съм ти прилепил парите. Сигурен ли си? Да. Къде си? Дома съм, брат. Добре, аре, ела дома да пиеме по едно кафе. Ай. Ай. Здрасти, брат. Здрасти. Толкова дете. Да, Точно знам. 10 лева бакшиш. Но не парите, какво стана с другия? Но и него ще ми смешно да ги върши. Да му звънем ли да дойде? Звънка? Се разбере? Да, бе. Сигурно? Да. Добре, айде. Ало? Ало, Вики, Какво става, бе? бе тук нещо седим ти. Я ево до дома за малко. Ми добре, след малко ще дойдем. Що нещо станало ли? Момчето тук е с парите, бе. Добре, айде сега. Айде. Да не го излъжи само чест. Няма проблем. Добре. А го чекаме това. Какво става? Знаеш, че ще ми да даваш пари? Да. Разбирайте какво ще правите, това е. Те ми върна моите пари. Ето, колко са твоите? Колко са тук? Точно. Колко точно? 300. Окей.